водата, основни фактори, генетични и епигенетични, в полза на епигенетичните, където ние се стремим, всички здравни власти, специалистите в областта на здравето, да повяваме. Пък и нашите държавници много не съдействат. Социално-економическите фактори, да, доходите, имат отношение, но не винаги, а именно по отношение на избора ни на храни, на качеството на приеманата храна, да, доходите са важни. Къде обаче те не са от значение? Ето за двигателната активност, която днес демонстрирате на специалистите, че можем сами да правим 15-20 минути в домовете си. И аз сега се сетих и казах на доцент Черкезов, че на времето, когато имаше 12 минути утренна гимнастика, децата в училищите не бяха пълнички. Познайте защо. Защото тогава именно имаме аеробно изгаряне на мазнинките, което означава включването именно на свободните мастни киселини в отдаването на енергия. Тоест разграждаме ги 15 минути, което е постижимо при всички съвременни хора. Така, и аз съм писала. Можем, разбира се, социално-економическите фактори има значение, но тук казахме, че нямат. Национални особености също са много консервативни. Знаете, ние празнуваме на трапеза, в никакъв случай не се отказваме от това. Също така сезонния модел на хранене, зимнината, която си приготвяме и така. Това са консервативни фактори и ние не желаем много да ги променяме. С другите, които така можем да се справим, това е нашето поведение активно. Отворената социална економика много влияе върху модела ни на хранене. Какво означава това? Ами внос на всякакви чуждоземни рецепти, ястия, кулинарни изделия, снаксове, чипсове, вериги за бързо хранене. Аз имам една сентенция с усмивка. Западните развитите страни ще се справят с проблемите на свръхтеглото и затлъстяването, но те ги насочиха към нас. Защо? Ами, нямахме вериги за бързо хранене, те ги затварят, ние ги отваряме. Нещо повече, ние си празнуваме детските празници и семейните в такива заведения. Защо? Защото за малко ушки пари, никак не са малко, разбира се, така много вкусни неща. Да, ама не. Вкусните неща са свързани с много технологични добавки, с висока калорийност и с нищожна хранителна плътност. Агресивна реклама. Децата се влияят, имаме, разбира се, и една двигателна неактивност, т.е. обезвиждване, което е характерно за сегашния стил на живот у нас, на всички съвременни хора. И всички сме наясно, знаем теоретично, че причина за наднормено телесно тегло. Както се казва, наднормена телесна маса, нарушение в метаболизма. Би трябвало да сме наясно, че само една двигателна активност, ако аз имам високи нива на холестерола, мога значително да ги коригирам, да ги подобря, да ги оптимизирам тия нива, чрез двигателната си активност. Бързо ходене, енергично ходене, поне 50 минути през деня. По същата причина, ако имам високо кръвно налягане, ние българите пасим стаята, чувстваме се дискомфортно. Обратно, ако излезем в парка, бихме си понижили, бихме си коригирали, бихме си оптимизирали стойностите на кръвното налягане с много по-малко прием на хапчета. По същия начин, казах за високия холестерол, за кръвната захар, моля. Да, нивата на глюкозата в кръвта много добре се повлияват от една умерена, съобразена с здравния статус на човека, двигателна активност. Съдови инциденти, т.е. предпазване от инфаркти, от инсулти, възпалителните процеси, които са база и за развитие на онкологичната заболяемост у нас. Където има възпаление, там започват и процесите на образуване на ракови огнища. Повишен риск от ето онкологични, казала съм го. Така. А
Аз понеже всичко това мога да го изнеса като отделна лекция, естествено, професионална повреденост, но съм си направила колаките, за да не ви отекчавам, те да бъдат сам. И сега, това означава, че до тук можем да обобщим. Ако и предприемаческите фирми не съдействат, ние можем да подобрим състоянието на проблема на ниво социо, общество. А именно, какво могат те да направят? Ами да развият бизнес, който да подобри изграждане, реновиране на бази за спортуване, за джогинг, бързо ходене, групи за туризъм да организират и да сформират, пътеки на здравето, велоалеи, което сега масово се прави от общинарите, групи по гимнастика да образуват и така. Разбира се, има и една много модерна тенденция през последните години, както е проблема с свръхтеглото и затлъстяването, за съжаление, така се оказва, почти със същата социална значимост, за съжаление, и хранителните разстройства. Забележете, над 150 000 лица в млада възраст с различни форми на хранителни разстройства. Това е един стремеж, необоснован, разбира се, към амбиции за идеална фигура, широк медиен достъп на псевдоспециалисти, всякакви специалисти по хранене, ние ги наричаме секти в медицинската диететика, и разбира се, една недостатъчна информираност, ниво на информираност на населението у нас, особено на младата популация. И какво? И тук ние се намесваме непрекъснато с информираността, повишаваме тази информираност. Ние сме като едни апостоли, абсолютно заедно с журналистите, с така радетелите на разпространяване, на активизиране на мускулната дейност, на физическата активност. Ние обясняваме на хората и когато те, един информиран индивид при едни и същи доходи, с едни и същи материални средства, със сигурност може да покрие една много по-здравословна трапеза, отколкото едно лице, което няма здравна култура, не знае. Даже десерта ще го направи по-здравословен, с по-малко калории, в единица калории той ще вложи много по-голяма хранителна плътност, както се казва в терминологията диетологичната, nutritional density, т.е. малко калории, да има максимум витамини, минерали и жизнено важни, есенциални нутриенти. Разбира се, чрез една активна физическа дейност. Вредните привички също могат да бъдат благоприятно повлияни, ако децата от ранна възраст ги възпитаваме и имаме учебни програми. Лично аз съм направила в практиката си три големи модула, които съм подарила на Министерство на образованието. И се спомням веднъж след едно проучване, първото голямо проучване, как се хранят учениците в България в 96-та година, изнасям данните пред Комисията по здравеопазване. Всичко това го дадоха медиите широко и прочее. Направихме едно пилотно проучване. Ако децата на България, учениците, се хранят по унифициране от специалист менюта за един месец различни. И ако получават децата на ученици на България по един пакет, така, всеки ден различно за 30 дни меню, съобразено с техните потребности на фона на добра активност физическа. Имаше тогава и това е часове по физкултура, които се посещаваха за разлика от днешно време, когато родителите вадят бележки да спестят на децата си тези часове. Така, излезе пакета, страшно интересен за учениците. Те го отвориха, както пасажерите в самолетите преди няколко години получаваха по един пакет, с супичка, с основно ястие, с гарнитурка, с плодче, с малка филийка черно хлябче. И да знаете, наистина всички намалиха, които имаха свръхтегло, поне с 2,5 кг средно
това свръхтегло, коригираха го. Направихме това пилотно проучване, излезе на скъпо, общините се отказаха от подкрепа, защото трябваше субсидия и това пропадна. А ние се ангажирахме да им правим на компютър от наш специалист и да им даваме това. Освен това намерих аз лично и фирма, която да реализира тия пакети и както беше с вестниците, по същата така верига на дистрибуция трябваше да стигна до училищата на България. Оказва се, че е малко по-скъпо, но със сигурност си струваше усилието да пробваме. И така, рисковите групи, кои са? Ето, деца, ученици, бремени и кърмещи жени и хората в напреднала възраст, защото техните адаптационни механизми са по-занижени. Ситуацията е коригируема, ние сме оптимисти винаги били. И сега, какво искам да кажа в днешно време, че по-настояще, много се извинявам, аз мисля, че днес няма да звъня на телефони и съм забравила да ги изключа. Извинявайте. Така, имаме нови проблеми. Новите проблеми са именно свързани с най-различните храни, които консумираме с ниско качество, не бих казала само, а рискове за здравето на съвременния човек. Защо все пак този проблем се разпространява? Еми защото съм сложила, че ако 2000-та година човечеството на планетата Земя е било 6,5 билиона население, то се очаква 2050-та да стане 9 билиона. Т.е. за 50 години виждате какъв стремглав растеж на числеността на хората. Обаче площите са същите и какво става? Общите площи, които се заемат от ГМО храни, се увеличават. Това е за населението, извинете, моля, но същата е графиката и следващата. А сега защо се прави? Защото се използва, защото тези растения, които ще послужат за производството на храни, трябва да са устойчиви на вредители и защото се намалява по този начин употреба на хербициди, повишава се тази устойчивост, срок на съхранение и изобщо имаме най-различни, а и промяна на състава. Някой път, примерно, дадено растение да бъде по-богато пшеница, например, на белтък растителен. И ето как по същия начин, както човечеството се увеличава, така и площите заети с ГМО растителни храни. Това искам да кажа, че е вече така много рисково. Скептицизма на съседните на нас европейски страни, по-развити от България, които обаче са точно в Европейската общност, са много скептични. Разбира се, има регламенти, с които ние си служим, праговата стойност е 0,9, но се разширяват храните и виждате сега интересът е много-много голям. Освен това, ГМО съставки се намират почти във всички продукти, които консумираме. И тестени изделия, снаксови, сладкиши, диетични храни даже, суплементирани, сосове, както виждате, че и фуражите на животните. И сега, какво обаче представлява генетично модифицирани организъм? Това са такива организми, чието генетичен материал е изменен по начин, който не съществува, забележете, в природни условия, на кръстосване или естествена рекомбинация. Самия ГМО, генетично модифициран организъм,